И здравейте на всички! В днешното видео реших да ви покажа как можете да си изтриете вашия Facebook акаунт. Сега останете с видеото, а след това имам да ви информирам за нещо важно. Значи първата стъпка е да влезете в интернет. След това поставяте този линк, който аз ще оставя в описанието на клипа. Даже както виждате съм си направил фалшив профил, който да изтрием, направил го одеве. Ето тук може да се откажете от вашата заявка, естествено. А когато цъкнете на изтри мой акаунт, ви излиза това, в което трябва да напишете паролата. Има едно малко поле горе, ето го. След това по-долу пише изберете всички снимки, където е показан тигър. На вас може да ви излезе с някакви часовници, с водопади или с нещо друго. След като направите тези две неща с паролата и с снимките, цъкате ОК. И изчаквате малко да зареди. Така, ето тук пише, че през следващите 14 дни, ако влезете, може да се отмените вашата заявка, а ако до 14 дни не влезете, Фейсбука ви ще бъде изтрит. Когато цъкнете ОК, ще ви върне в главното меню на Фейсбука. Ето даже сега ще влеза отново, за да го видите. Значи, ако случайно сте решили, че искате да отмените вашата заявка и когато влезете ви за това, даже тук пише, когато сте пуснали тази заявка, когато цъкнете на Confirm Deletion, потвърждавате вашата заявка за изтриване, а когато цъкнете на Cancel Deletion, отменяте самата заявка и профилът ви няма да бъде изтрит. Тоест анулирате всичко. Ние в случая цъкаме на Confirm Deletion и когато цъкнете изход, отново ще ви върне към главното меню. Това беше за видеото. Сега важното, което имам да ви кажа, че може би всички от вас са забелязали, че нямам доста клипове. Аз съм изтрил може би около 100 клипа изтрих, те общо бяха към 114-13 някъде там бяха. Оставил съм само най-важни клипове и сега почвам малко по малко да ги възстановявам. Даже преди имах такъв клип, който правя в момента. Много го изтрих, защото почти във всички клипове, които съм изтрил, имаше нарушени на авторски права. Тоест копирал съм музика, от която нямам право да я копирам. И даже имаше един мой клип, който го примахнаха. И ми писаха съобщение, че е примахнат и сега имам нещо като бан, мисля, че около месец и половина-два, до 28 август май беше, май до 28 август, да, и нямам право да качвам клипове над 15 минути и не мога да слагам тъмнели на самите клипове. Значи този бан беше около 6 месеца, той не знам кога е, но знам, че е до 28 август мисля, че и след това вече пак ще се качвам дълги клипове. Ще качвам естествено и сега, но просто ще са някакви кратки до 15 минути, по 10, 12, 13 минути ще качвам. Мисля на Minecraft да снимам, на Need for Speed, както виждате, Need for Speed Most Wanted 2012, на The Forest, CSGO. Това са 4-те основни игри, които играя в момента. И да, това беше просто, което исках да ви информирам. Благодаря ви за гледането. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се, дайте палец нагоре, коментирайте и ще се виждаме съвсем скоро.